Това не е музика. Ами всъщност, току-що чухте звука на черна дупка. Но чакай малко, нали в космоса няма звук? Правилно, НАСА са направили нещо по-добро. Това е сонификация. Идеята е проста. Взимаме информация от движение, количество или дори и снимка и я превръщаме в звук. Може би си мислите, че Слънчевата система е просто хаос от фучащи планети, луни и астероиди, но в нея има ритъм и дори и хармония. Това са луните на Юпитер – Йо, Европа и Ганимед. Те се намират в така наречения орбитален резонанс. За всяка една орбита на Ганимед, Йо обикаля Юпитер точно 4 пъти. Може би от проста анимация е трудно да се усети, но ако го превърнем в звук, сега звучи като Banger Beat. Горе-долу. Но това не е всичко. През 1916 Айнщайн предсказва, че гравитацията се разпространява като вълна, също като звука. Значи трябва да можем да я сонифицираме и чуем. Именно това правят учените през 2019, когато най-накрая доказахме съществуването на гравитационните вълни. Ето как звучат те. Освен за страхотни, но нека сме честни, доста безполезни звуци от космоса, сонификацията е изключително важна при предаването на информация. Този звук познат ли ви? Това е Гайгеров брояч. Той има една задача – да засича опасната радиация. И как по-добре да ни каже бягай от тук, от страшното тракане на брояча. Мозъкът ни е много добър в разпознаването на ритъм, повторения и промени, особено когато ги чува. Затова и сонификацията е все по-ключова, когато искаме да визуализираме много важна информация. Досещате ли се какво е това? Това бяха аномалиите в земната температура през последните 100 години. Дори и само от картината можете да разберете какво се случва, но звукът премахва всяко съмнение. Земята става все по-топла. Така че сонификацията не е просто превръщане на числа в звук, тя е начин да разберем повече за света около нас. Имате ли други идеи за нейни полезни приложения? Знаете къде ви очаквам.